Добре дошли в новия ден. Днес ще се разходим в Бари, а след това ще отидем до още две местенца. Взема местенца. Днес сме отделили време да разгледаме Бари, да отидем до Поляно Амаре и до Монополи, едно от най-старите рибарски селца. След това вземаме колата и тръгваме към Позитан. С нашето темпо 3 дни в Бари е много. Един ден е предостатъчен да видиш всичко без да бързаш, да се насладиш на всяка уличка, на всяко ресторанче. Но 3 дни в Бари, може би 3 дни в Полия е достатъчно. Но 3 дни в Бари е много. Бих се върнала тук с децата, защото града е много подходящ. И в околността за деца има много подходящи места. Но идвайте с яки против вятър. Особено март месец. Ако идвате в Бари за 2 дни, имате намерение да бъдете само в града, може да си вземете хотел в центъра, за да може да бъдете близко до всичко. Всичко тук е на пешеходно разстояние от около 100-200 метра. Но ако имате намерение да обикаляте цялата област Полия, по-добре е да си вземете хотел в покрайнините на града, кола под наем, защото тук в центъра паркирането е невъзможно.